Двоен атентат с коли бомби уби най-малко 33 души и рани над 70, включително висши фигури от сферата на сигурността в либийския град Бенгази. Първата експлозия е избухнала край джамия в централния квартал Ал-Салмани, докато богомолците напускали след вечерните молитви. 15-ти минути по-късно, когато силите за сигурност и медици пристигнали на мястото, втори по-мощен взрив бил детониран от паркираното от срещната страна на улицата автомобил. Той е причинил още по-голям брой жертви. Загиналите са военни служители и цивилни. За сега не е ясно коя групировка стои зад атентата. През последните 3 години източният либийски град Бенгази се превърна в сцена на бойни действия между либийската национална армия на генерал Халифа Хафтар и въоръжени ислямистки групи. Близки до командира висши военни станаха мишена на чести бомбени нападения от ислямисти.